Bloom 16. Новата ера в грижата за коса. Шампуан, който рестартира косата. Bloom 16 молекулярен шампуан е безсулфатен продукт, създаден по биомиметична технология за целенасочена регенерация на косама и грижа за скалпа. Формулата му е обогатена с пребиотици, които възстановяват структурата на косата в дълбочина. Маска, която говори на косата на нейния собствен език. Пептиди, които знаят къде и как да възстановят, за да запазят младостта. Продуктът е подходящ за всеки тип коса и показва видими резултати още след първото нанасяне. Изключително концентрирана, икономична и безкомпромисна към изтощена коса с силен анти-ейдж ефект. Емулсифайер без отмиване, който завършва трансформацията, като невидима защитна мрежа, която прави косата блестяща, гладка и устойчива. Най-силният възстановяващ продукт от серията Bloom 16, създаден по биомиметична технология с изключително висока концентрация на активни съставки. В комбинация с шампуана и маската от серията осигурява пълна трансформация на косата с блясък, мекота и дълготрайно здраве. Bloom 16 – биомиметична технология, създадена за трансформация. Все още ли чакаш да стигне до теб? Обичам да работя с продуктите на Bloom 16. Резултатът с тях е видим още от първата процедура. Още на първото измиване усещането беше различно. Не съм вярвала, че косата ми може да изглежда така.